тежкотоварен и извънгабаритен транспорт в страната и чужбина. Холеман. Леко в тежките предизвикателства. 8 и 10 минути. Добро утро, България, където и да си. 17 ноември, петък е. Време за коментарната част на новините на Дарик точно в 8. Никола Братанов, като представящ новините, представям първо. Иво Райчев, като коментираш новините. Колегата Кържилов, колегата доктор Ненков. Добре дошли, колеги. Милена Йовчева, тон режисьор. Добро утро, колеги. Безспорно темата е погрома с нощи в центъра на столицата. И все пак аз отново припомням на нашите слушатели, те не спират да коментират, но все пак могат да гласуват в анкетата, предложена на тяхното внимание. Все пак дали намират някого за виновен за това, което се случи с нощи, дали виновен за погрома с нощи в София Борислав Михайлов и БФС, дали опозицията на БФС, дали привържениците самите участващи в протеста, дали Васил Терзиев, новия кмет на София, според бившия премиер Бойко Борисов, в негов пост във Фейсбук, който разреши протеста, той е виновен, казва Бойко Борисов, демек Васил Терзиев, и полицията също. Към момента с 80% води Борислав Михайлов и БФС са виновни за вчерашния погром, според вас, колега Кържилов. Само да попитам. Само вас не сме ви чули. Аз, да, нали знаете, че спорта ми е далечна тема. Но все пак това е друго нещо. Обаче винаги гледам мачовете на националния отбор по футбол и наистина смятам, че там вътре в БФС, въобще в футбола, трябва да има сериозна конструктивна промяна. Но по отношение на това, дали е дадено разрешение или не е дадено разрешение, ми представете си, че не беше дадено разрешение, тия хора пак щяха да се съберат. Разбира се, това... Тоест, това няма никакво значение, не, дали Терзиев е дал или столичната община респективно. Иначе, моят коментар е следния. Това се случи, защото има хора, които отдавна е трябвало да напуснат българския футболен съюз. Повече от 20 години. Защото дори и аз, който не се интересувам от футбол, виждам, че състоянието на футбола, особено националния отбор, е катастрофално. Даже нямаме думи за това. И вчера в последната минута им вкараха гол. Това се случва. Автогол. Това се случва. Автогол, той не е виновен на Алекс Петков. Топката беше остро, удари се в главата му и влезе. Топка е, върти се, дадах 110% от себе. Трябва и графичка журналистите да сложиш. Така, мога ли нещо? Добре, ако, беше, ако имаше хора на стадиона... А, журналистите ли вътре? Да. А чакай сега, ти не си чел коментарите във Viber? Ние сме виновни, спокойно. Всичко на... Всички тези хора, да, които бяхме. Иначе аз съм едно от живите потвърждения за това какъв е един от резултатите от случващото се във футбола през последните години. Спрях да гледам мачове. Когато една сутрин усъмнахме с две ЦСКА-та. Едното, ако не се лъжа, почна от най-ниското ниво, пък другото директно си продължи в А-група. Иначе преди това, почти всеки уикенд, аз си бях на армия. Признай си, Никола, признай си, ти си привърженик на ЦСКА, да. Признай си. Признава си. Като стана това нещо, първо спрях да хода на мачове, т.е. спрях да си давам своите жълти стотинки за този продукт. Не бе, любовта си спрял да даваш, бе. Ти мали парите. На следващия етап спрях изобщо да гледам мачове, до степен такава, че ако не е Иво Райчев сутрин и спортното шоу вечерта, аз дори общи тенденции няма да знам. И най-негативното нещо е, че аз дори спрях да гледам световен футбол. Общо взето, целите мачове, които съм гледал през последните години, единствените цели мачове, това са на световни, европейски и чат-пат нещо по шампионска лига. Аз не така, че като усъмнах с два си, но да изпрях да хора в църквата. Защото имаш и така. Още не е подал оставка, да, Михайлов. Има ли? Продължава да кашля доктор Ненков в микрофона. Искам да попитам, понеже не съм разбирач в тази тема. УЕФА има ли вина за ситуацията? Сега, мога ли да обясня за УЕФА? Да. Мога ли да обясня? За ФИФА, ФАФА и... Българският футболен съюз през цялото време в официалните си изявления, през официалните си представители, казва: за тази ситуация е виновна УЕФА. Та за това питам. Така. Кой е председател на футболната комисия на УЕФА? Жан-Клод Ван Дам. Борислав Михайлов е председател на футболната комисия на УЕФА. Футболната комисия какво на УЕФА какво прави? Изготвя препоръки по въпроси, свързани с националния отбор, клуба, правилата на играта, защита, имиджа на играча и други въпроси, свързани с футбола, които оказват влияние на играта. Тоест, Борислав Михайлов като председател на футболната комисия на УЕФА е казал на Борислав Михайлов като председател на Българския футболен съюз да няма матч с публика
и да бъде в София, Пловдив, Арда, Кърджали и пак в София. А понеже не разбирам, така, да ви питам... Нали разбрахте? Да, това е... Колега Дюзен, да попитам, ако бяха феновете пуснати на стадиона... Самил Петканов е автор на това проучване. Ако бяха да. Феновете пуснати на стадиона, щеше ли да се получи всичко? Нямаше да се получи. Това е други въпрос, който мен интересува. Да, всеки е ходил на матч и знае на какви проверки се подлагат всички феновете преди на мачове, да, преди да. Защо смятате, че ако бяха феновете на стадиона, щяха да се избият и да направят това, което се случи? Така смята футболната комисия на УЕФА, председателствена от Борислав Михайлов, който е председател на българския футбол. Има един въпрос, никой не зададе от репортерите, никой не зададе въпрос към хората от Футболния съюз. Абе, къде е Бог Михайлов? Те предложиха ли матча да се играе в Разград, където се изиграха последните матчове на българския национален отбор? Или не са го предложили? Защото ако въпрос. Са го предложили, те са отказали, това е друг въпрос. Но ако не са го предложили, защото матча, ако беше се изиграл както се до сега играха, с изключение на матча с Литва, в Разград, мисля, че нямаше да... Не, така или иначе матча се игра в София и мен ми интересува дали ако хората бяха отишли да го гледат този матч, футболните фенове щяха да се сбият на самия стадион. Защото когато забраняваш нещо на хората и когато има полиция от другата страна има недоволни граждани, които са 5-6 хиляди човека, искрата може да пламне от... Тя пламна, това да. Е факт. От, мен, ама то се очакваше това нещо. До стадиона, защото вътре в стадиона вероятно щеше да има представители на футболния съюз и много близо щяха да са хората до тях. Според мен това си чист страх и нищо общо не, няма не, УЕФА. Нямаше нищо да, не, и да имаше се публика, и да имаше публика след това, пак щяха и преди това, пак щеше да има сблъсъци. Не се случва за първи път. Щеше пак джипка да го изнесе Боби Михайлов от стадион. Но в този мащаб се случва наистина за първи път. Да, за първи път мащаб, се случва, наистина за първи път се случва и това са грозни гледки в центъра на София. С горящи автомобили на полицията, с водно уредие. Видяхме, че водното уредие работи, защото винаги сме го виждали като статична ситуация около протестите. Виждали сме. И двете работиха. Видяхме, че работи и да, едно по-така и едно по-така, хубаво. Такова, такъв тип средства помощни, нека така да употребим този, се използват по света и в Европа много често, защото протестите и във Франция и на други места в Европа по някой път ескалират до такива нива, каквито видяхме с нощи в София, но понеже в София не сме виждали такъв протест от 96-97 година, когато атакуваха Народното събрание. Чакайте, ако си спомняте... преди няколко години имаш да, Министерския съвет. Пред Министерския съвет беше наистина високо напрежението, но опита да се влезе в Народното събрание 97 година е съвсем да, различен. Да, така да. Е. Както и тук, нали, се биха полиция, там, ако си спомняте, и бивши министър-председател беше бит през 97 година, но да не се връщаме толкова назад. Кой допусна да се случи това, аз нямам отговор на въпроса, защото вие сте по-големи специалисти в това отношение. Не става въпрос, не става въпрос за специалисти. Защо се случи? Не става въпрос за специалисти. И да кажем, най-неприятният момент от... То не, че имаше приятни моменти вчера, но най-неприятният момент от вчерашните събития беше след действията на полицията, разкъсването на основната група протестиращи. Това е така работи по принцип, между другото, заградителни и охранителни мероприятия, така се казват на СДВР. Тоест, те разпръскват на малки групи и ги неутрализират на езика на полицията. По учебник си ги разпръснаха. Да. Само, че винаги, за съжаление, аз съм бил участник, аз също съм мудрен с палка от такива заградителни мероприятия, страдат и преминаващи граждани, оказали се там, ами, да. Живеещи там, страдат и протестиращи, които не желаят да се бият с полицията, но биват бити от полицията, защото са се оказали... Сега полицая, как да разберете, хвърлял ли си камък 3 секунди по-рано или не? Прима. Най-лошо беше около спортната палата, където имаше десетки натръскани на земята в кървища и в това заведение, където нахули и почнали да бият наред в самата спортната палата. Дай не са влезли в това заведение и така си направят кефа кола. А най-комичното беше градинката на Свети Седмочисленици. Детска площадка, на която дечица си играят. Хора насядали по пейките в приятната вечер. И? Църквата приятно осветена, създава чувство за уют. Най-доброто кафе в София отзад на гърба. И едни робокопи гонят едни хора в качулки. Вижте, сега, в една такава ситуация полицията също трябва да въздействат. Това е нейна задача. Не може да се палят коли, не може да се хвърлят камъни. Тя истината не е черно-бяло всичко. Нали? И тя трябва да си свърши работа, затова ние плащаме на полицията. Защото представете си, ако няма полиция, какво ще случи? Горкия Боби. В
тази ситуация. Ако няма полиция. Ще гражданска война. Ще го устрижи някакъв нула номер. Голема беда. Така че виновните за това са в българския футбол, нали така, в центъра. В БФС. Българския футболен съюз. Изначално, да. Обаче, момчетата, които са хвърляли камъни, пиратки, бомбички срещу полицаите, също. Момчета, които са запалили кофите за бушчето, да, също. И те би трябвало да бъдат установени и да бъдат интервенирани, те, а не случайно минаващи. Тук е дупката на полицията. Абе, случайно минаващи покрай агитките, ще ме прощаваш, ама аз бягам на 17 пресечки оттам. Но е имало такива. Е, имало, разбира се. Ти бягаш. Сега представиш, ако живееш на Гурко, между Гурко и това, и трябва да се прибереш. Колата да, къде да минеш? Те бяха там. Те са потрошили такива коли, които са паркирани. Имаше и които пък нямат нищо общо. Така че в цялата тази ситуация, ние тук по-скоро се чудим, можеше ли това да не се случи? Можеше. Големият въпрос. И затова попитах, ако бяха на стадиона, щяха ли да се бият? Не, да вътре на стадиона нямаше. Не, да се бият след да това отново. Ма те се бият след това. Ма след това ще всяка, свърши матча. Да, на, всяка, на всеки по... Ама те се бият и на Левски ЦСКА на матча. Точно това искам да кажа. И чупят градския транспорт, автобусите на градския транспорт. И подлез ги правят на нищо. Да те потрошават магазините. Истината е друга, доколкото аз разбрах, от снощи предавахме пряко всичко това до така, след 10 часа, от 5 до 10. Духа и стила на Дарик Радио. Точно така. И нашите колеги, които бяха там, така се каже, на терен, нито един от тях не каза, че имало сбивания между агитките вътре в протестите. СДВР го твърди това. Да, и това ми направи на мен впечатление, че СДВР това твърдеше и казаше, че това е началото на всъщност на реакцията на полицията срещу феновете, но нашите колеги не го потвърдиха. А ние снимахме, излъчвахме на живо всичко това, така че това може да се види, момент, може да се види на това има запис, може да се види дали е имало такива случаи. Но ние вярваме на нашите колеги, че самите фенове помежду си не са се били и не са предизвиквали безредици. Както не веднъж и два пъти съм имал възможност да кажа, че пиарската професия е много трудна професия и то не е за всеки. Ето тази ситуация, чисто погледната от пиарската гледна точка. Никой няма право да докосва, да напада или да интервенира физически униформен служител на служба. Но се случва. А, така. Защо СДВР не казва? Срещу нашите сили бяха хвърлени камъни, пирати и бомби. Казах. И за това ние интервенираме. А не да си измислят глупотевини как се сбили, па те ги разтървавали. И никой няма да има против това. Защото униформен служител не трябва да бъде докосван, когато е на служба. И това е достатъчен повод полицаите да влезат сред протестиращите и да прекратят ексцесиите. Добре, и не да си измислят някакви такива глупотевини, че си били сбили, като има камери 300. И може много лесно да се види, че няма сбиване. И самото МВР записва. Затова записва всичко. Затова там пиара, дето им е дал тала съвет да ги говорят тия глупотевини, веднага трябва да почне да продава краставици. Сега, мен това, което ме вълнува, и тук сега ще се разследва, има сега в момента и през конференция на СДВР в Риния, в новините ще кажем какво са казали, но ме интересува какво ще случи в Български футболен съюз след тази вечер. Да, това е въпросът. Това е въпросът. Ще има ли оставки, ще има ли промени в футболния съюз, въобще в българския футбол ще има ли промени, така че българския национален отбор да го гледаме с удоволствие, когато излиза на международните терени. Аз като човек, който не се срам да го гледам. Аз срамувам сега. Само че тези грозни сцени обиколиха целия свят. Аз съм пуснал Independent, хубаво, много подробен репортаж. Всички чуха за България. Всички разбраха просто тия. Добре, дори да има оставки в Българския футболен съюз, то трябва да се насрочи нов конгрес, извънреден конгрес, така да се каже. И ба там да се реши кой ще... Това е процедура, колега рече. Нека да си подадат оставките, па да си тръгне процедурата. Значи, те си подадат оставката, но... Ти си подаваш оставката, ама кой ръководи футболния съюз? Назначаването на конгрес. Оттегля се настоящото ръководство и временно ръководство. Аз мисля, че след като Борисов пусна този фейсбук пост, в който написа Боби, там перефразирам тръгни си, Боби Михайлов ще си тръгне. Вие какво мислите? Утре да се смени цялото ръководство. Не знам дали ще послуша Борисов. Няма да се... В едно друго време можеш. Няма да се... Утре да се смени ръководство на футболния съюз. Този стил на управление, който 18 години е пропивал като ракова тъкан Българския футболен съюз, няма да може да бъде премахната бързо. Да, това е така. Тоест, дори да се смени ръководство на футболния съюз, трябва да се постави начало. Задължително трябва да почне химиотерапията и да бъде ликвидирана всяка следичка от този тип управление. И чак тогава, евентуално,
ако е умно, следващото управление може би ще спрем, както каза Мишо, да се срамува от футбол, да гледайки националите или въобще българския футбол. Не сме наивни, това не може да стане за един ден, ни за една година дори, но аз изпомням 80-те години на миналия век, когато Централния комитет и Политбюро правеше пак някакви заседания за българския футбол. Е, това сега беше също. Това беше 1970-та година. И пак. И имам чувство, че българския футбол е огледало на българската Спасяването на българския футбол е в ръцете преди всичко на хората, които го правят. Към 2023 година правенето на футбол е по законите на същите закони, по които се правят коли, кремвирши, банички и така нататък. Намаленията в големите вериги. Просто това менталитет. Да, защо не? Просто менталитета трябва да се промени и да се гледа на това нещо като на бизнес. Държавата има интерес в това дворовете на училищата да са пълни с деца, които спортуват. Държавата има интерес от това стадионите да са пълни, защото се взимат данъци. Мирно. Да се правят сделки с футболисти, защото и там се прибират данъци от печалбата на клубовете и така нататък. Иначе другото е то, моля ти се, извинявай, Левски ЦСКА имат ли читав стадион 2023 година? Как да имат, като нямат предвид? Ама ние имаме ли читав национален стадион? Като Левски е в технически фалит. Как да има нормален? А пак на ЦСКА им обжалват там решението за строеж на нов стадион. Футбол е бизнес, голям бизнес на всякъде по света, но футбол е и страст. Както би се... Тези две линии трябва да върват. Прекрасен стадион. Както се казваше в един филм, на чилийски филм, топката се търкаля и ние след тените облаги. Така казва финала, да връча почетен медал на доктор Мирослав Ненков, почетен голям медал от клуб НЛО. Това е за вас, доктор. Верно ли? Да, това е почетен награден знак. Ето така се смонтира. Ай, колко хубаво. Ви клуб, вие сте извънземен. Това ви казваме тук. Благодарим ви, колеги. Благодаря. Точно в 8. Момичеш играта. Обичаш да отбелязваш и печелиш. Играй своята игра в интерес на здравето си. Редовните прегледи на простатата спасяват живот. Можеш да спечелиш мача, ако прегледаш простатата. Твоето здраве е твоя отговорност. Гръбни своя шанс да спечелиш мача, като прегледаш простатата. Информационна кампания за рака на простатата с подкрепата на Министерство на здравеопазването, Българско онкологично научно дружество, Българско урологично дружество, Български футболен съюз, Професионална футболна лига и Астелас.